Това са две различни неща, но много тясно свързани. Декарбонизация на транспорта означава намаляване на въглеродния двуокис, който сам по себе си не е замърсяващ газ, не е замърсяващ в смисъл на директно пречещ на здравето. Но декарбонизацията на транспорта и намаляването на въглеродния двуокис означава също подмяна на автомобилния парк и също развитие на чиста мобилност по принцип, включително градска мобилност, публичен транспорт, пешеходни пътеки, велосипеди и така нататък. И с намаляване на въглеродния двуокис паралелно се намаляват и азотния окис, който е много опасен, идва от колите, също прахови частици и други мърсотии, които колите, особено старите коли, излъчват. Така че двете неща са свързани. Въглеродният двуокис е цел, която е свързана главно с климатичните промени, но тя влачи след себе си и изчистване на самият автомобилен парк и транспорт по принцип. Аз казах, че министърът на екологията, на околната среда, Димов, беше обещал някакви мерки, по които може и да се работи, но така или иначе нищо няма на повърхността. Нищо не е сложено за обсъждане и така вече доста години. Според мен темата въздух така болезнено се надигна след появата на airsofia.bg, която споменавате. И в резултат на тази публичен натиск и разбиране на въпроса, много политически дейности започнаха да се придвижват. Но реалното придвижване, реален резултат е възможен след известно време, защото самата процедура по изработване на нови стандарти за горива, налагане на тези стандарти, намиране също на институционално решение, защото в България няма едно институционално решение. 5-6 министерства трябва да се ангажират едновременно, които не разговарят по принцип помежду си по този въпрос. Това ще отнеме време, но разбира се, това не е оправдание. Трябва да се бърза, защото след няколко месеца хората пак ще запалят печките и ще се окаже, че е мръсно. Дори и това, което е толкова лесно, България да не бъде повече автоморгата на Европа. Министър Горанов нещо спомена, че ще направят. Менда Стоянова потвърди, но така или иначе явно няма нищо входирано, нали така казват? Нищо входирано няма, нищо предложено няма в парламента. Не знам, не съм на входа на парламента. Може нещо да има, но това също е много тежък проблем, защото ако напишете нещо, че трябва да се спре вноса на мръсни коли, примерно във Фейсбук, отдолу десетки хора ще кажат, айде, престанете с нови популистки или лобистки, или не знам си какви си интереси. Фактът е, че премахването на старите автомобили означава премахване натиск върху хората, които имат най-малко пари или карат най-евтини автомобили. Mm-hmm. Тоест, не е много лесно да бъде прокарано. Но е необходимо... Всичко е свързано с парите. Впрочем, вашия коментар за новия бюджет, за новия програмен период на Европейската комисия, предложението и много интересна реакцията на финансовия министър на България Горанов, който каза, не е необходимо това да парите и фондовете да бъдат обвързани с върховенството на закона, което всъщност е голямата промяна и което се иска от Еврокомисията. Въпреки, че никой не говори за България, защо гузен негонен бяга? Ами, България общо взето послушен член на Европейския съюз, за разлика от Унгария и Полша. Това с върховенството на закона и европейските фондове е много интересно и въодушевяващо предложение, но според мен е практически невъзможно. Така че колкото и да очакваме, че по някакъв начин с финансови инструменти някой от Брюксел ще промени българската съдебна система, се заблуждаваме. Други са механизмите и ние трябва да се заемаме с това много по-сериозно. И не бива да очакваме, че някой ще спре строителството на някоя пречиствателна станция край Троян, защото някой съд не е взел решение, каквото би трябвало да вземе или не работи както трябва. Така че
От тази гледна точка, да, интересно е, но аз не бих гледал бюджета. Бюджетът е много интересен по много други причини. Първо, той е, прави една интересна реакция спрямо общото мнение, че някакси младите хора се оттеглят от интереса към Европа и че те са бъдещето и така нататък, и трябва те да бъдат спечелени, и съответно на тях парите са им увеличени два пъти. Тоест има една много такава конкретна, едно много конкретно предложение. Но много важно е нещо, което не се вижда много лесно в цифрите на бюджета, че самата философия на бюджета започва да се променя и идеята за раздаване на пари все повече избледнява, за да се замести от идеята за инвестиране на средства, които трябва да имат някаква възвръщаемост под някаква форма. Това може да бъде включително и някакви реформи, така че по този начин може да има отношение към съдебната реформа. Но ние като страна трябва много сериозно да се ангажираме с този бюджет. И непрекъснато трябва да го обсъждаме. Добре. Се е направено предложение, но реално разговора по този бюджет приключи вероятно след една година. Така че ние имаме една година да настояваме за своите си неща в него.